Вероятно, всеки един от нас се е наслаждавал на безкрайният лазурен бряг, на стилните и дизайнерски къщи, разположени по цялото френско крайбрежие, на червеният килим, златният пясък на френската ривиера. Средиземноморският стил в интериорния дизайн произлиза от начина на живота, от желанието за близост с водата, с морския бриз и топлият пясък. Умело съчетаният син цвят с земен кафяв придават баланс между свежест, уют и хармония в това жилище.